и рехабилитация на деца с церебрална парализа, свързана с включването на проект за създаване на високотехнологичен център за рехабилитация на деца с церебрална парализа. Наши скъпи гости на това откриване е нейно превъзходителство, посланника на Норвегия, госпожа Катерина Гу, и заместник кмета по здравеопазване на Столична община, доктор Печева. Имам удоволствието да ви запозная накратко с този проект, с който малки деца от цялата страна ще получат достъп до лечебни процедури с уникална апаратура за робот-асистирана рехабилитация. На 14 септември тази година болницата подписа с Министерството на здравеопазването договор за безвъзмездна финансова помощ в размер на 308 000 евро, което се финансира по проект БГ-07, който се осъществява с финансовата подкрепа на Норвежкия финансов механизъм 2009-2014 година и финансовият механизъм на Европейското икономическо сътрудничество чрез програмата БГ-07 инициативи за обществено здраве, мярка 5, в която специално са цитирани децата с церебрална парализа и деца с други заболявания, което е изключителна възможност, която ни дава тази програма, за да помогнем на нашите деца. Давам думата на нейно превъзходителство, посланникът на Норвегия Катерина. Good morning, everybody. Ladies and gentlemen, and the mayor, I know him from before. I'm very happy to be here today and thank you for the invitation. As a Norwegian ambassador to Bulgaria, I'm very interested in all the projects and programs we have that is supported by Norway in Bulgaria through the different EIA and Norway grant programs. And I look forward to hear more about the work in this St. Sophia Hospital in assisting children with cerebral palsy and their families. And I would like to add that my husband and I have two sons, and the oldest son was born with cerebral palsy, hemiplegia. He's now a man of 30 years old and he's doing fine. He's been graduating from the university and, you know, but it is still a challenge for families to have children with cerebral palsy. The Norway grant, the EIA grant, had a special focus on children at risk. A number of initiatives in this area are supported through the public health program, like this project we have presented today. The Public Health Initiative program is one of the largest programs with Norwegian funding in Bulgaria, over 13 million euro from the EIA Norway grant. I did mention we also have a special program called Children and Youth at Risk. This program helped the local authorities, municipality, to involve more children in kindergarten, preschool education, as well as establishing youth centers bearing the Council of Europe's quality label. But at last, I would like to congratulate the team at the Sophia Hospital for initiating this project, and I really want them to have a success in the implementation phase. And also I'd like to thank the team from the Ministry of Health working on the Public Health Initiative program. So thank you. С огромна благодарност, че помагате на нашия район. Това, което правим с вас горе в ромското училище, този стол, който първата част е завършена и е построен, сега го оборудваме, ще се радвам след месец да го открием заедно, защото най-бедните деца наистина в Красна Поляна не се храниха в училище. Това несправедливо състояние най-после го ликвидираме с ваша помощ и смятам, че наистина чрез
образование, спорт, приобщавайки ги в училище, ще успеем да се преборим наистина това население, да се приобщи, да се интегрира към останалата част от нашия район. Наистина смятам, че един такъв проект е страшно необходим и ще помагаме и ние с каквото можем, за да бъде реализиран. Успех! Искам най-вече да изкажа удовлетворението на Столична община от факта, че наша общинска болница, а именно болницата за рехабилитация на деца с детска церебрална парализа, успя да спечели този европейски проект за безвъзмездна финансова помощ от Европейското икономическо пространство и Норвежкия финансов механизъм. И с този проект ще бъдат закупени високотехнологична апаратура във връзка с провеждането на рехабилитация на деца, засегнати от това заболяване. Благодаря на доктор Петко за чудесните пожелания. Сега съм подготвил една малка изненада. Една наша приятелка ще ви поднесе по един подарък, който си заработи нашите деца с помощта на техните терапевти и преподаватели. Имате въпроси, тук сме всички, ще може да ви отговорим. Дневно в болницата до 110 и 130 деца. Средно имаме около 15-20% деца от провинцията. Лятото има повече деца от провинцията. Зимно време са повече децата от София, защото лятно време нашите деца отиват да почиват и се отварят места за деца от провинцията. Родителите от какво обучение? Родителите, това е много сложен въпрос, защото родителите имат нужда от едно пространно обучение. Родителите трябва да разберат, че те са част от терапевтичния екип, както ние тук го и правиме, защото ние обучаваме родителите отдавна. Голяма част от методите, които ползваме, родителът трябва също да участва активно, за да може рехабилитацията да протича нон-стоп. Церебралната парализа не е болест, не е диагноза, това е състояние цял живот. Когато се каже церебрална парализа, което обикновено става на втората година, в някои случаи по-рано, в някои случаи се колебаме до втората година, в зависимост от дефицита, който има детето, бил той двигателен, бил той когнитивен, бил той финна моторика по някой път. Така че родителите са задължителна част от проблема. Защото те трябва да знаят какъв е проблема на детето и да знаят, че във времето тези проблеми се променят и да знаят, че те са важен ключ в решаването на тези проблеми, да не разчитат, че ние ще излекуваме заболяването, защото това е нещо сложно и без тяхното съдействие и разбиране на проблемите на детето не можем да помогнем на детето. Целта на рехабилитацията не е да излекува детето, а да подобри качеството му на живот и степента на социализация. Колкото повече успеем да включим потенциал вложен в детето, толкова шанса то да бъде в едно по-добро положение, самостоятелност, социално място, финна моторика и различни дейности, които са взаимно свързани, се повишават.